Суджука! Люлин пита! Здравейте, приятели! Аз съм Суджука и днес с моето приятелче Гопето. Здрасти, Гопе! Здрасти, братко. Днес ще направим едно-две интервюта, ама такива по-късички. Ами, Люлин е страхотен квартал, аз съм от Люлин. Би ли си фанал гадже оттам? Бих си хванал гадже от Люлин, да, има и добри момичета, но като цяло люлинския менталитет не е за всеки. Не е за всеки, защо? Защото е по-особен. По-особен! Да, хората от Люлин винаги се различават от хората от другите квартали. Здрасти! Какво мислиш за Люлин? Мисля, че това е най-хубавото място на света. Здравейте! Какво мислите за Люлин? Не става. Не става, защо? Защото е тъп квартал. Само наркомани и цигани. А какво мислиш за Люлин? Много хубав квартал. Би ли си фанала гадже оттам? Ако е хубав и ако е готин, да. Ако е готин? Да, няма значение. А ти имаш ли си гадже? Не, Не? не. А би ли си ме фанала? Доколко си? Много си малък. Ти на колко си? 0-10. Добре, какво си мислиш за памеца? Даже имам снимка с него, много го харесвам. А следвате ли Люлин пита? Не, имаше ги последваме. Я да видим! Я да видим! Я си бе тук. Али? Да, Айде, ето. браво! Ева, Айде. може ли по една прегръдка? Да. Какво си мислиш за Люлин? Защото Люлин е много хубав квартал. Що Люлин е отделен град, момче? То Люлин е колкото Стара Загора. А какво е да имаш гадже от Люлин? Страшна история. Много са побъркали. Ами добре, имаше ли яко разврат в леглото? Не, нямаше. Не даде. Що е? Не даде, не пусна, как. Ти какво мислиш за памеца? Брат, страшен пичага, брат, много точен всичко. А какво мислиш за Димов и Суджука? Супер са, кой страшен пичаги, ало.